Где си? Къде? Чакай сега. Чакай, това някъде на един. Овца, овца! Бяла. Чакай да ти дам това всичко. Едната после тя. Аре. Я ти тръгни на някъде. Ядра, вари на оси, вари в къщата. Аз да се телепортирам. Добре, ти търсиш сега нещо, може да го намериш. Да, аз ще убия пръсе. Моля, опушите да... Ами, ти трябва да си там. Ти, къде си? Брат, трябва да дойдеш веднага при мен. Брат, веднага при мен. Веднага. Колко? Колко телепортирай до тебе ли ти? Ти? Трябва да хапна. Него ли е? Како е? Дето един туша. Ама на мен защо не ми дава да се телепортирам? Само ти можеш. Трябва да хапна. Дай да те следвам. Чакай, аз спри да ти дам едно нещо. Оставь! Ти намери ли нещо? Да, преди малко бяло убих. Да, същото бях убил. Я виж колко пъти имаш. Аз и май дадох за овцата. Извинявай, хапвам. Дай да се прибирам и че нямам живот. Черна коза. Колко бавно ми ръчва? Аз се телепортирах до мене. Аз съм 5-то ниво, ти? А? Дай да се следвам да. Чист само може да се телепортираш. Май ще имаме и литва. Летата става няма още. Колко трябва да хапна, брат? Къде? Ей, там! Нямам живот, брат, не мога. Колко ти? Къде е? Само още. Чакай. Колко е? Ела да ти дам едни неща. Чакай да ти дам кожа. Добре. Дай.
Къде ти спускам? Аха. Само още малко ни трябва. Тук бяхме дошли, знам. Помня. Трябва да имам. В къщите сега слагаме в къщите. Това ти даро. Не. Аз слагам всичко в ковчега. Еми дай всичките ти кой. Всичката ми. В ковчега е само една имам. Къде? Трябва да хапна, защо не ми дава. Ти какво хапна? Виж какво си е? Дрън, коя? От зомбите. Я си ми 22 е, Ряна е. Аз ли да ги взема? Не. Ти ги взема, нали? Охуе! Ти ли ми ги даде тези обувки? За мене? Мерси. Ами има ли още такива за цялото? Какво още ти трябва? Я кажи. В ковчега е всичко. Има камъни. От камък пак може да се направи броня. Може. Къде? Какво? Дойдох. От какво е това? От айран, нали? Айрон. Поне имаме и 3 защитени. Ами, имаш ли още нещо? За всеки случай. И аз. Аз да ги сложим? Не бе, тез да не са. Тук пък тез да останем колата. Не. И аз ще оставя тез дето. И аз го оставих. Добре. Къде си е? Не идваш. Ако те обяд. Идвам. Дойдох. Просто. Защо? За дърва. Защо не ми казваш, че си за дърва? Нямаш да дойда. И ти не казваш за нищо. Какво ще правиш с тези дърва? Аре, имаш ли още броня? И какво трябва още? Айрон, нали? Сега идвам. Затвори след мен. Нали? По-добре да дойдеш с мен, че има зомбите там. Ще дойдеш? Тук във морето, дето. Ама тук има една мина. Да, Ари. Зад мен. Аз слагам лампи. Какво е?
Гледай, хубаво е за айрон. Има още надолу. Да. Какво е си вечер или за вечер? Аз какво вечер да се Какво правиш? Аз слагам там лампи. О, айрон! Намеря. Ама ела, от тук горе има нещо Още айрон. Ехе, казах ли ти, че тук ще съм? Не съм ти казала, ама добре, че тук дойдохме. Опа! Брат, Кой ще пили? тук не бяхме ли? Не. Виж? Моя, ела, не дей да падаш. Чай да вървим надолу, дето бяхме. Или, елай тук. Идваш ли? Не. И... Ай, там, аз ще има нещо там. Опа, айрон. Ей, зомби! Зомби, идвам. Идвам. Къде си? Къде си, бе? Няма та. Къде си? Брат, защо избяга от мене? Малко помощ. Намерих семена на кофа. Ела при мене. Майко, брат, помощ! Къде си, бе? Коста. На малко кръв съм. Ела към мене. Пазата. Къде отиваш? Ко правиш? Аз те пазя, давай. Добре, пазата. Те съм. Убих ги. Аре, зареждай се. По-бързо, ела да изчупим онова нещо. Айрон. Да, дето ги привлича. Ти на такова и аз ще ги чупя. Ти ги би и аз ще ги чупя. Добре, давай, чупи. Чупиш ли? Чупи по-бързо. Колкото мога. Ти от ковчега взе ли нещо? Ага. Чупиш ли, бе? Да, И къде ти? Виж го. О, Аз мисля, че това чупиш. аз взех има 22 айрон. Айрон. Ела, Къде ти имаш? казай къде да слага. Колко много. Ко? Айрон. Къде? При тебе, бе. Брат, ела с мене. Идваш ли? На. Айрон. Брат, ти го минавай. Къде, бе? Това де беше. Ти ли той де беше? Да. Уху, Рачо! Какво са? 30 айрон. 30 айрон. И 4. Ох! Паднах без искам. Къде пак? От при тебе. Айде се връщай. Ама ела, не сме ходили там, ела. Е тука. Да. Аз взимам меча за се. Чакай, аз слагам лампи. Ко правиш, бе? Чакай, тук ти... Дай, няма нищо. Я ела първо тук. Умата. Ато, скелет! Скелет! Свършиха ми това лампите. Свършиха ми лампите, не виждам нищо. Имаш ли, нали? Хвали ги. Това... Брат, бягай! Брат! Тези лъкове!
Убих един скелет! Дай го да Бягай! види, дай го да види. Ама няма такос. Дали? Да. Той има в къщата. Не мога да Айде дам. да се връща, брат. Да се връща. Дай по-бързо, че нямам живот. Дай по... Ау, коса. Къде? Къде е сега от... Май насам. Е тук, да. Внимай, тук има дупки, бе. Не, тук не. И бас. Не, бе. Брат, нещо. Чакай, ма, брат. Идвам. Хари. Ти тук една лампа, един час ма спря. Е, тук е те виждали. Къде? Чакай сега. Ето го, ето го. Ето тук е. Да. И бас, лампата е. Един час ма бая. Брат, Ти, Айран, гледаш ли като минаваш? ма не се, брат, бляго. Глял. Хари. Дай прибери са. Малко помощ. Човека избяга. Къде е къщата ми? Аз се бия. Аз нямам живот, как да се бя? Ама да ти искам ела да се биш. Тук ги размамам. Да убия ли една вещ? Брат, не вече умреш. Много е силно. Много. Да, наистина. Умрем. Ама имах 3 живота, брат. Да. Ще ми вземеш ли нещата? Къде бяхме? Сега, како не си ги взема малко? Където слаба яга? Ето ги моите, ето ги всички. Бягай. Аз влизам от къщата. Идваш ли? Убих я, брат. Ама къде е дупката ни? Ти само... Какво имаш ти? Ако е! Чакай. Да сложа това. Аре, Чакай. Нищо ми даде тук. не го използвай. Все го вътре в той. Аре! Чакай. 28 светлинки има. Чакай да го сложа. What? What the fuck? Мамо! Кой влезе? Ох. Дай да си лягам и как направи толкова бързо е? Давай. Два пъти обрах ми. Ух, че голяма глава имаш. Ауе! Ставай, бутни колата. Кога станахме ние? Горе. Как стана това, е? За миг помислих, че... Майко, брат, трябва нещо да ям, брат. Яш. Имаш 4 Айрон. То се казва... истинското му име, знаеш ли? Виж, Рачо. Виж в малкия съндък какво ми дали от такова. Брой
кони на такова. На кони. Значи Аре. аз слагам на другите тия, то са на кони. Добре. Значи кога ще направим такова си? Какво? Ще направим, първо ще направим друг епизод, но този път ще направим ферма. Да, наистина. Ферма. Уф. Я дай малко да пак да берем нещо за... Не, аз съм хотела, аз съм на половината. Добре. Я нещо да ядем нямам. Брат, не деси нещо да ядем. Да ти донеса? Чакай, имам една пържолка. Трябва ти, нали? Чай сега ви. И където с дупка? Да ти дам едно месо чай. Чай. Хвърли го. Хубаво ли? Дърва ли да бера, бе? Брат, знаеш какво се сетих? Ко? Ще направя лук. Ей, за мен напред, чули? Али да. Малко помощ. Имам 2 лъка. Не. 2 стрели. Убих скелет. Идвам в къщата ни, че има страх вече. Онзи зеления е при нас. Край избухва в къщата ни. Бягай се да не избухни. Нали това правя? Гледай, виж. Прави стрели. Направи, нали? Има тук 3 стрели. Малко по-далеч от къщата ни. Чакай. Идвам. Колко лъка направи? 2. И аз имам 2 стрели. И тук има 3 и 5. Ама как ще си ги разделим? Аз се чудя този епизод да правя фермата. Уф, Значи усетих се. Ще правим още епизод. 1-2 ще направим едната ферма, а другото ще бъде за таков, за една горичка, ама за една таков, фермата ще има. На горичка. И ферма ще направим. За овце, за такова. Да. Аз си взех, я ми дай стреличка. Не деве да събираме. Аре бе, дай ми, моля те. От общата. Я дай 2 стрели. Ама как да взема 2, бе? Чакай, аз ще ти дам 2. Колкото ми дадеш. На. Я колкото ми даде 2, нали? Браво. Я кажи здрасти. Здрасти. Не, бе! Не дей. Вземи си го, можеш да си го вземеш. Я искам и аз да го пробвам. Ти колко стрелички имаш, бе? 2. Ауе! Ама аз такова представете. Можеш ли да ми дадеш още една стреличка? Не. Вече Защо? похарчих едната. Сега имам 2. Къде я похарчи едната? Нали се зави в тебе? В мене. Ей! И трябва ни шлем да си направим. Брате, този път ще направя шлем. Я направи. Аре, моля те. Брате, ела при мене. Къде? Готово. Ето ти шлема. Ето ти изкара. Чай. Айде, те ли ти сме бронирани? Бронирани! Ема защо толкова малко сме бронирани? Виж. Защото те, пък когато сме с диаманти цялото. О, да бе, с диаманти. Знаеш какво, виж? Чакай. Когато такова ми за другия епизод на фермата. Аз си го оставям тук. Що? Нали за фермата, когато имаме овце да ги простигваме. Тук има още 6.
Да. Я ми дай такъв Какво? пръчки. Пръчки. И в първия ковчег има 11. Нали имаш. Знаеш Какво? какво ще имам сега? Какво? Подводиш. Няма. Какво? Чакай, сега съм там. Ела тук. Какво? Дай. Опа, лъпа! Вече моля да събирам вече злато и диаманти. What the fuck? Ама не го използвай, когато има диаманти, че... Аз ще оставям така. Че да не умрем после, да не паднем лавата. Дето има. Да. Охо е, бебе. Майко, брат, има ли тук? Опа! Охо е, как да атакувам? Аз ще си направя меч. Меч, какъв меч? От дърво. Да, дърво ми е така. И аз искам. Хубаво, весто има две пръчки. Две пръчки, добре. Да, че мога да свърша. Свърши. Ауе! Ай, къде минаш? Аз си оставям този меч. Още малко ще свърши. Ти си идол. И моя малко съм. Чакай! Какво съм? Нищо не научите. Това е светло. Сега да го пълня. Ей, да събирам дърва, Да, това исках, ама ти ма извика за них. Ама какви били ферми? Каквито набереш, ела с мене, бе, брат. Моля те. О, в едно сбоиста. Такова, брат. Не! Нищо става се. Не мога си да направя. Да, давай. Ето се столите. Да. Брате, Ето. ела в тъз горичка. Няма, нищо не били там. Да. И пак там само че ще бъда. Намерих 6 дърва. Брат, искам да ти да събираш 6 ягели. Добре. Не, брат, няма ли подводки? Никола, нали сме под водата? Да, като си там се научи в момента. Да, нещо. О, имам 10 бели. Такви черни дърва. Да. Бели. Значи виж, нали виждаш? Нали? Ето, нали го виждаш? Натискам. Опа! Какво стана друго дърво? То пак. Брат, няма значение, защото нататък има вече Сигурно от скелета, дето... Не, ако съм убил! Нали скелета не прави това плюшка? Брат, трябва да се прибираме. О, само те дървета ми трябва, ще станат 30. Наистина и аз намерих пръчка. Намерих 30. Защо?
правиш ти? Ако мога, ще дойда. При тебе? Защо? Защо? Да. Къде си? Защо? Защото телепортация. Да, всичко. Ама ти си тако све. Дай да се прибираме. Чакай, айде взема да бъде. Ей! Остана камера. Умре. Почти. Кофинен си? Да? Кофинен? Не. О, добре, че си нося месо с мене. Ти носиш ли си месо? Защо? Брат, ще убия най-якото зомби. О, само още едно трябва да убия. Айде, 6 или 8. Здравейте, кога съм? Дай да влизам. И аз не мога да я, брат. Аз знам как няма да ни изкарва, брат. Аз ги слагам дървата тук. Ехей, виж, аз си взех цветя. Да си. Какво правиш? Да ни изкарва мамка. Какво ти е да ни подоби? Да. Защо едното е бяло, а другото е такос? О, свет. Махни се! Не, аз там, бе. Не, да направим нещо е. Ага. Ай, ари, добре, ади. Какво ще